Здравейте, Тим Панди! Това е моята официална кандидатура за участието ми в предизвикателството на Алекс 1 и сега ще изтанцувам танца на нейната нова популярна песен Безкрайно, за да се боря за шанс да спечеля 10 билета за Аквапарк беше и някой от 5 продукта в Александрина Бюти. Пожелайте ми късмет и нека да започваме. Продължих напред с здрав, ми напукна всички тайни, за мен си просто стар, познат и вече дишам безкрайно, чувствам безкрайно, обичам безкрайно. Надявам се да съм се представил достойно и да се гордеете с мен. Ще се боря до край да спечеля тези награди и нямам търпение да видя резултатите от състезанието. Пожелавам ви лека и спокойна вечер, изпълнена с много приключения, изживяване с истински приятели.